Potom za nedelje. U Veljut. Idem banki. Ne, bez zapare. Idem tjelo na del. Evo. Ne, jaz работам u Velju sama, ne sam od Banice, jaz sam od Štuka. Jaz ne sam Gjukin, dedo mi od Štuka, Kavurini. Jeste šo? A така пееш сега, вече? Да. Jaz sam u Banicama, dedo mi u Banici do Mazet. Разбираш, до Mazet дойдела, забаваме до Mazet. Dedo mi od Štuka, Kavurini. Не сме. Аз живеем в Баница, но на мене ми много. У Баница живеем како така речно. Имаш какъвто? А аз повече се на работа в Баница. Може ли да те сликам? Може. Ай, пустай цигарата. Може? Кака? Не, ура, да не те снимам цигара. Да не те снимам цигара. Защо? Така? Ай, с мен. Мали може да го ви много прави. Много му. Как сега ще ти направя? Ай, направи. Еми, нямам сега тук. Кажа, дал внимание на сите. Чеки, чеца. Ай са.